Аз съм вашият вътрешен човек. Слушайте внимателно. Успях да изключа камерите, но прозорецът е кратък, точно 1 час. След това системата се рестартира автоматично. И когато камерите тръгнат отново, ще имате само 2 до 3 минути, за да изчезнете оттам. Нито секунда повече. Вътре е пълно са скрити аларми. Една грешна стъпка, едно докосване на грешния кабел и всичко приключва. Това не е игра. Това е надпревара с времето. И в тази надпревара е въпрос на живот и смърт. Движете се тихо. Мислете бързо. Аз ще бъда в слушалките ви до последната секунда. Готови ли сте? Или ще станете просто още едно изгубено досие в моя архив?